Здравейте, твичери! Днес с Марто сме на много малка рекичка, направо по Точе. И целта ни каква е? Да построим вир. Ще построим вир. Ще минем след около 2-3 седмици, може би месец-два, да проверим дали на нашия вир е дошла някаква риба. Защото тук хващахме една, ако помните, на най-малката река. Буквално е най-малката, защото е половин метър и е 10 сант. Има тук таме вирове, но идеята ни е построим най-големия вир на реката и да видим какво ще влезе в него и дали ще успеем да го хванем. Хайде, залавяме се за работа. До тук съм мокър, целия. Ето това бутуш има малко повече. Не си снимал как се къпаме тук по време на пандемия. Добре. Това е миналото лято. Сега правиме вир, хора. По-точно Марто прави, аз релаксирам, защото бях пред инфарктно състояние, докато изкачиме планината. Нивото на водата беше, може би там където хвърля той, ето там беше, е така 5 пръста прозрачно. Сега вече се дигна на 30-40 см и това, което прави Марто бомъра, строяча на стени, е хвърля общо взето от всички текстури. Шума, камъни, клечки, така че да се получи естествено укритие и да се заталачи абсолютно всичко, за да може да се дигне нивото. И там имахме малко естествено вирче, сега и тук вече стана вир. Предполагам, че рибите ще стоят е тук зад камъка, където бие бързо. Тук беше почти пресъхнало, сега вече има доста вода. И до година, като придойде водата, отнася две села надолу по течението. Къв вир е? Не вир. Виж, че е слабо. Ето и бастуна, дето се изкачвах с него. Е, така е, тук трябва да подпреме. Охо. Браво е, буца. Тук ли ги ловиш ти? Къде са рибите, бе, човек? Една риба не фана. Изкараш 5 лева от човека, като му почисти шумата в двора. Да. Имаш ли клечки нещо в двора за изнасяне? Шума. Мама ни го нека има, те ще се крият зад него, ако дойдат. Как да го обърна? Аз ако дойде ще се намокра. Абе, ти направи така, че не мога да мина. Ето, виждате сега, като се избистри водата от кълта, колко дълбоко е станало. Перфектно за риба. Една американска, най-малката река е там нагоре. Аз ако живееш тук, тя е тук един бетон, да си ми направи до там, като е за това. Продължава строенето на вира. Дигнахме нивото с около 60 см. Имаме си и компания. Фен на канала ни откри. Незнайно как на това диво място по случайност. Виждате докъде беше камъка. Преди това се виждаше е толкова от камъка. Сега е целия във вода. Но е много кално. Абе, защо го запушваш оттам, бе? А, да стане като водопадче ли, бе? Еба ти машината за вирове си ти. Тия клечки, там ли да ги фърлям? Викаш, не има смисъл вече. Е, тук дед беше почти сухо, колко е? 40 санта. Виж, че вира, който построихме, е идеален. Сега очакваме да се зариби от само себе си с балканска пастърва. Със сигурност, ако има на тази малка река балканска пастърва, ще предпочете нашия огромен вир. Въпросът е след колко време ще дойде, дали след седмица, две или три. Ще го навестяваме от време на време, да видим дали ще има някоя риба. А! Копеле, някакво животно ме ухап. Дано не е кърлеш. Егове. Това ли е? Не бе, беше и много голямо кафяло. Айде, сега остава да дойдем да проверим има ли нещо след време. Заредихме камера във вира точно на изтичалото, да видим дали ще успеем да хванем някакъв кадър. В принцип, пастървите стоят или в края на вира, или в началото. В края ще е по-лесно, ако има риби, да се заснеме, защото в началото пада много пяна и може да не се вижда. Заредихме камера тук, да видим дали ще успее да хване нещо. Е, тук има камера. Два месеца по-късно сложихме подводни камери и видяхме, че има риби. Оставихме ги и то някакви да риби ми балкански пастърви. Точно рибите, които очаквахме, доста добри парчета. Марто преди това видя едно малко бебе, след това видяхме две доста хубави риби.
трудно ни беше да закрепим камерите, така че да могат да се видят нещата, но се случи. Оставихме ги там на мира и нещата се получиха. Как построихме най-гигантския вир на реката, това и беше най-якото убежище с камък по средата, на което могат да живеят тези риби. Забъдили са се риби, хора! Забъдили са се риби! Миналия път имаше такива риби, може би около 30-40 см и сега ще отидем да видим дали изобщо може да заловим нещо от тия риби. Имаше зверски валежи и може да се отнесли всичко надолу. Сега ще отидем да ги проверим дали все още са във вира, който направих. Пишете в коментарите, искате ли да продължаваме да си правим такива вирове и да ги продължаваме след месец да виждаме какво има. Сега ще пробваме да хванем една от тях и да ви я покажем. Ето го нашия вир. Интересно, що мое какво горе издържава на такива залпове, брат. Има доста хранителна база. Тук вижте какво става. Пиявиците има под камъните, с това се хранят пастърите. Направихме още един вир и се връщаме след месец отново да видим какво се случва тук. Айде! Тя изведнъж лук къщи. Дайте предположение какво може да е пилето, което живее тук. Има една страница Facebook Птиците на България. Много интересна и там може някой да знае, ще го споделя клипа там. Крис остана, не продължава с нас към изкачването на Драхма Путра. Отиваме към вира, хора. Ама се изравнил. Стигнахме до вира, който направихме преди около 9 месеца, да, миналата година. Ще стане близо година, както сме го направили този вир. Март месец, на първия локдаун го направихме. Сега се връщаме тук през зимата. Това е зарит обаче, брат. Тук беше дълбоко метър. След големите наводнения е зарит с камъни. Това беше големия вир на камъка, който буквално затъвахме над коленете. Вижте, сега е една педия. И след него бяхме направили още един. Или не, всъщност той беше. Ето, не бе, ето и другия зад него. Зад него, е това бяхме направили ние. След година вира ни е тотално зарит. Последния път, когато видяхме и се бяха завъдили риби там, се бяха задържали балкански пастърви. Буквално на мене водата им беше до тука, а под големия камък там направо се задъваше до долу. Явно, че тези риби със сигурност не са тук и се слезли някъде много-много надолу. Та Марто продължава да ги търси надолу, но кой знае къде ги е отвял. Тук високо в планината вира просъществува около година след големите наводнения. Вира е тотално изчезнал. От вир дълбок метър вече е заровен с чекъл. Това беше края на вира. Де факто ето тук се бяха набили всичките пастърви в тези дървета. Тук имаше дълбочина от 1 метър, хора. Сега в момента няма никаква дълбочина. Ето го вира. Ето тук, където стъпвам в момента, беше дълбочина до тук. Метър, метър и нещо. Тук в момента, където газя, беше също над половин метър. Но наводненията са нанесли камъни и са унищожили целия ни вир. Седяха риби и в края на вира стояха риби. Тук по средата така и не успяхме да видим, като идвахме лятото. И общо взето е това. Ако искате да правим още такива експерименти с правене на вирове и да видим какво ще се завъди с тях, ударете лайк бутона, ако достигнем 3000 лайка, правя ново такова видео. И не забравяйте да се абонирате. Ай!